Помощ! Кучето мяка на дивана! Нека заедно спрем това и му създадем хигиенни навици само в няколко лесни стъпки. На първо място се заредете с търпение. Малките кученца се нуждаят от време и повторения, за да схванат правилното поведение. Второ, следвайте график и бъдете постоянни. Какво ще рече това? Водете ги навън след всяко хапване, след всяко по-обилно пиене на вода, след по-продължителна игра или след спане. Постоянството е ключът. Трето, изберете място, което да свързват с тоалетната. Може да бъде градинка, заден двор, алейка. Важно е да е спокойно и да няма възможности за разсейване. Четвърто, бъдете скучни и статични. Да, чухте ме правилно. Стойте на едно място и по никакъв начин не предизвиквайте вниманието и интереса на кучето. Така няма да си мисли, че е излязло за игра и забавление, а ще знае, че това е мястото и времето за тоалетна. Правете тези излизания чести и кратки. Пето, свършили работа, похвалете го жизнерадостно и го наградете като олимпийски шампион. Веднага след това го приберете. Ако пък след 5-10 минути не е свършил работа, върнете го обратно вкъщи и го затворете в клетката или заграждението. Оставяйте го свободно, само ако е постигнало целта. Ако следвате тези стъпки, ще се научи за нула време. Не се отказвайте. Последвайте ни за още съвети и добра храна.